Сега се обади един по пътя, така да ходи. Здравко, се казва момчето. И е болен от шизофрения. И майка му се занимава с окултизъм. Ние сме свидетели на Теодора и на Павел. Нали ги познаваш? Теодора и Павел. Да. Те и два, той е Павел и два тук. Майка ми светица. Когато тя почина, аз имах сън, че е облечена в брилянтни дрехи бели, които лъщат. И тя беше много скромна жена. Сяда си тук и се моли, и така говори кротичко. Брат Петър, моли се за мене. Обаче баща на мъжа й е окултист. Мъжа й е окултист. Те и двамата са в Божия църква, ходят на църква, молят се, Теодора има тълкование, обаче и двамата имат проблеми. Как става? Еми става, затова Господ го е направил, за да внимават хората, защото техните грехове рефлектират върху децата и внуците. Да внимават. И сега оня ден бехме при една сестра и тя има проблем дома, в семейството. Некой от вас да се занимава с окултизъм. Ами баба ми баеше. Баба ми беше баяща. Моята прабаба била така. Моята прабаба била така. И ето. И тя ми каза, еми защо така Господ си не това не е справедливо? Баба ми да си отговаря, що моите деца ще отговарят? Ти ли ще се пазариш с Твореца и на Вселена? Така го е наредил, нарочно го е наредил, за да хората да се замисли и като тръгне да се връзва там с дявола, да има предвид, че ще рефлектира и ще удари детето. За това го е направил. Ама... Къде в Новия Завет, освен в Откровение, къде в Новия Завет на друго место, в Откровение там за Изавел, че ще поразят децата и със смърт, къде на друго място в Новия Завет? Ама защо ти е друго место, не е ли достатъчно това? За кого ти е друго место? Новия Завет, еми хубаво, Новия Завет казва на Изавелта. Дадох и време да се покая, тя не се покая. Нея хвърлям на постела, децата ще поразя със смърт. Добре, а които са се покаяли, са много трети, са се отгребвете? Децата й. Не говори ми за децата, за мене си приятели. Ако са се отрекли, ако са се покаяли, а ние това правиме, нали? На всеки Господна вечера казваме, отричаме се от греховете на роднините. И като се отречеме, няма да отговаряме. Ама ние сме се отрекли вече, когато сме повярвали, сме се покаяли и Господ в озарение на това ми крича със Святия Дух. Ама дали сме се отрекли? За какво тогава Исус Христос си даде живота и кръвта? Нали, до тук беше. Той ни е помилвал, поръсвал ни със своята кръв и ние от тук и нататък всеки дневно грешаваме и се молиме. За ежедневните грехове. Ама, дай да бъдем... Сега се молиме за всеки път, за не знам си кои си, които... Вися, всеки път ние го правиме заради... Аз ти казвам това, което усещам и чувствам. Всеки път, когато го правим и се отричаме, аз чувствам сила и помазание. Може да има един човек, който не се е отрекал, заради него. Заради него. За новите сърта. Да, заради него. Нали? За новите души. Да се отричат. А освен това, това учение, че след като сме кръстени със Святия Дух, вече не можеме да грешим, е лъжа. Ема така, аз съм чул от амвоните. Ние сме кръстени със Святия Дух, вече не може да грешим. Не може да греши това, което е кръстено от Святия Дух. И ние не разбираме, че плътта още си е в нас. Не може и да грешим. И аз познавам хора, които твърдят, че не могат да грешат, изневеряват на мъжете си, на жените си и, нали, и не могат да грешат. И те не може и да грешат. Могат да грешат. Човека има свободна воля, продължава. И какво е надделява в нас? Дали това, и сега ние говорихме по пътя, защо някои хора, нали, добре върват, Господ ги освободи, цари ги и след това се връщат болести. Защото те си казват, вече съм добре, не имам проблеми, не имам нужда от църква, не имам защо да хода на църква, аз си чета Словото дома и
заврти го там работата, компаниите ти и ония, греха го върже и айде обратно. И това е. Е, ето и нейните синове, същата история. Като идват, ние виждаме, его Стайко почна редовно да идва и вижда, че Стайко се оправи е добре и даже работи за Бога, води нови души, става. Той работи в тая посока. Нали, ако каже, абе, за кого ми е църква, не ми трябва, ще го грабне света. Света го грабва веднага. И другия, стария човек, който тлее по измамителни страсти, тлее, той си тлее, той е стария човек, по измамителни страсти, вече тръгва, нали, днеска имах един такъв случай, на една сестра се обадих там, вика, виждам една змия, отива към тебе и тя вика, да, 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 нападна ме някакъв дух. Верно, от Бога е видение. А е кръстена Святия Дух, нали, вярваща жена е, а тия неща идват. Сега, защо? Ако искате, бе, не дейте се отрича от брат Христо от наследствените грехове. Аз ти кажа по принцип, наблюдавам, извинявайте, ако има тук хора, които родителите и съм членове на партията, макар че са покани, макар че са кръстени Святия Дух, идва един момент, когато почват да ми проповядат, че Ленин е бил много добър и Сталин е бил добър и така нататък. Той дух се старае да се върне и да ги върне обратно при себе. Той се старае да ги върне. И също той е с врачките. Ако баба ти е била врачка, той ще се опитва да те накара ти да станеш гадател, да станеш пророк. Обаче за пророците трябва да знаеме, поне и вие двамата тук се стараете, нали, каквото ви се дава. В Стария Завет е записано второзаконие. Ако някой пророк се излъже и говори от себе си и каже, че Бог е говорил тия думи, той е пророк да бъде убит. Да се изтреби от земята. Да се изтреби от земята такъв пророк. Кой не е страх? Еми, какво означава това? Означава, че когато някой пророкува, каквото той го пророкува, трябва да бъде точно и да се изпълни. А не да се пророкува, идва при мене пророк и ми казва, така говори Господ, тем Бог ще те убие при автомобилна катастрофа, както Бранко. След него идва друг пророк, пророчица, и казва, брат Петре, един свещеник има откровение за тебе, че ти чака голям кръст и голями страдания. И аз си казах, сестро, големия кръст и големите страдания ги понесе Господ Исус Христос на Голгота на кръста за мене, за да не носа аз този кръст, а Исус го е понесъл този кръст. Тая жена си отива дома, пада на прага и умира от инфаркт. Той е пророк, който ми пророкува, че ще ме унищожи Господ с автомобилна катастрофа, отиде в Либия на работа и го докараха след един месец и съм умрял. Не ме наказа Господ. Е, още съм жив. Какви са тия пророчества? Господ говори. Кога му е говорил на него Господ? Не му е говорил Господ. Друг дух му е говорил. А този първия, който е немен, защо да ги крие, нали? Царство му небесно, дай Боже да се спасил. Цвятко Джонгов, най-големия пророк в Божия църква. Той ми каза тия думи, Бог каза, че теб ще унищожи като брак. И се върна след един месец и умре. И той ми е казвал, и аз съм му казвал, има ли пророчества, които ти си пророкувал и не са се сбъднали? И той вика, има, половината са такива. Ама изпри, млъкни тогава. Млъкни и не говори. Моята вика съпруга ги записва в една тетрадка. Половината се изпълняват, половината са обратни. Но това не може Бог да говори. 90% може да се изпълняват и едно като не се изпълни, това е белег, че не си пророк. Затова оня, който говори, да внимава какво говори и да... И така, сега, защо ние трябва да отговаряме за нашите деди, баби, за техния грех? Не отговаряме, не отговаряме след като сме новородени и кръстени, но дявол ще се опитва тия духове, които са действали в баба ми, примерно ако е гледала, той ще се опитва в моите родители, в мене да се промъква, за да се изяви.
И ти не трябва да му даваш възможност да си изявя. Той като те подлъже, нали, как ще те подлъже? Еми да обърнеш чашата и почваш да гадаеш на ръка. Или, и всичко това се чита за невинно. Или гледаш извън земни. Сега по телевизията няколко канали говорят за извънземни. И мои сестри ми се обаждат, ама ти гледали го, ама какво да го гледам, това са лъжи. Това са измислици, никакви извънземни няма. Има подземни, запомнете го това. Тия нето са извънземни, са подземни. Те са от ада, те са излезнали отдолу. И лъжат хората, а ние сме извънземни. Иван имаше тук в Иван Вазов едно момче, психично болно, отидахме с Томи. Той не дава никой да влезне там. Троши, бие, фърля, не дава никой да влезне. Ние се помолихме в коридора. Коридора, той е вътре и слуша. Господи, помогни ни Иван, така, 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 така. Молихме си и си отидах. И майка му се обади. Той е казал, кажи на уния хора да се върнат да се молят. Съгласи се да се моли. И аз се моля за него и виждам една е толкова дебела змия, излиза от съседния апартамент и влиза в тях. Викам, там има някой окултист, някой да се занимава. Там има, вика, една жена, която говори с извънземните. И аз въннах там, може да поговорим, вие да сте говорили с извънземни и така, да, заповядайте ви. Сядаме ние ти, ви как ги виждаш? Ми както си седа тука на масата, те са, вика, е толкова ви човечете, идват, вика, и ми говорят. Извънземните ли им говорят? Тая змия коя е? Ми Сатана! И той общува с тая жена отсреща и човека е закъсал. Шизофрени. Затова има влияние. Сега питаме го това Здравко. Ще се молиме, питаме тая. Некой да се е занимал. Ми майка му, ми баба му се е занимала с окултизъм. Ми оттам е. Ама да се молиме Бог да каже. Ако иска ще каже. Но тия работи трябва да се отричам. Почитам баба ми, обичам я, отричам се от греховете. Отричам се от окултизъм. И тук нещо със Святия Дух сте се спорили. Какво тайко ставаше дума? Какво става за Святия Дух? Може ли човек да е кръстен Святия Дух и да върши смъртни грехове? Ами може, той е свободен. Саул какъв беше? Помазаник Господен. Нали беше помазан и Господин? Какво стана после? Господ му прати зъл дух да го мъчи. Може. Цар Давид беше ли помазан? Беше. И греши ли? Изгреши там и прати жената на Вирсавия Урия да го убият. Може. Човек има свободна воля, запомнете го. Може да е кръстен, новороден, пророк, какъв ще да е. Има свободна воля, докато е жив, да извърши смъртен грех и да отиде в ада. Има свободна воля. Сега, понеже споменавате за смъртен грех, словото пише смъртен грех, само хубавата против Святия Дух. А всеки друг грех... Това е непростим. Не е така. Не. Еми не е. Смъртен грех е всеки грех, в който Библията казва човек. Православната църква се избрала 7 смъртни грехове. Тодор Енчев казва 7 и Виктор Вин. Има само 7 смъртни грехове. Не са 7, брате. Библията пише, който извърши това, заслужава смърт. Заслужава смърт. Други пак проповядат, че всеки грех е смъртен. Те па тия лютераните. Аз бех на едно техно събрание и пастира там казва, всеки грех е смъртен. Щом сгрешиш, ти отиваш в ада. Вика, може ли да задам един въпрос? Да. Имаш ли деца? Имам. Ако твоето дете открадне една дъвка, това грах ли? Грах е. И ще го убиеш ли? Е, да, нема. Защо нема? Защото е писано в Библията. Ако откраднеш една овца, трябва да върнеш 4, а не да го убият за една овца. Има грехове, които са смъртни, които не са смъртни. Ама, брате, това е по Стария Завет. Ама Стария Завет не важи ли в Новия? Когато човек върши смъртни грехове, не важи. Примерно, Стария Завет е жена, която изневери на мъжа си, трябва да бъде убита. Това е за смърт. А Новия Завет, този грех изневяра, важи ли или не важи?
Всички са важни. Еми, важни са. Ако една жена изневерила на мъжа си, не изповядала греха си, не се е молила Бог да й прости грех си, пада, умира, отива в ада. Да. Кръстена, не кръстена, това е. Тая жена тук, където беше тук в живее на оброт. Един ангел стои до една бездна, това го сънувам. И тя е, нейният апартамент е наклонен към бездната. Всеки момент може да се презолат и да паднат долу. И тя казва, аз съм кръстена със Святия Дух. Аз съм новородена. А живееш ли с Димитър? Живея. Какъв ти е Димитър на теб? Ами приятел ми. Еми добре, щом ти е приятел, узаконете се и се венчайте. Той не иска. Той не иска. Ще отидеш в ада. Нема да отида в ада. Защо нема да отидеш? Защото тия учители са научените. Аз съм кръстен на Святия Дух, може да блъснам, да прелюбодействам, че и да врая. Нема да идеш в рая. Нищо нечисто нема да влезне в Небесното царство. Не се заблуждави. Нищо нечисто нема да влезне. Ама ние имаме печата. Ние го имаме. Той печат го имаме и той ни изобличава. И той ни наказва, казва апостол Павел, и благодаря, че ни наказва, за да не бъдем осъдени заедно с другите. Сега, непростим грях е хула против Святия Дух. Каквото и да правиш, и да се каеш, и да викаш, кой да правиш, няма прошка за оне, който похули Святия Дух. Това е непростим грях. Има още един непростим грях. И това е самоубийство, съзнателно самоубийство. Но ако човек е болен от шизофрения или нещо е ненормален и самоубие, земните власти не го съдят. Затова и небесните, аз го вярвам, няма да го съдят. Защото пише, ако некой разруши Божия храм, него Бог ще го разруши. А този храм сте вие. Нашето тяло е храм на Святия Дух. И оне, който се самоубие, разрушава Божия храм и Господ него ще го разруши в съдния ден, в огненото езеро ще бъде унищожен. И за това говорим и нали, идва там от градско управление на МВР хората и казват, ама вие учите хората се самоубиват. Нема такова нещо. Ние учим хората, че който посегне на живота си, върши непростим грех. А други грехове, за които Библията говори, и верно, че в Стария Завет, ама там са описани греховете, а Новия Завет те ги знаят. Евреите са знаени кой е грях за смърт, нали? Доведоха тая жена хванатата в прелюбодейство. Защо беше оправдана тя от Исус? Защото греха й стана явен. Разберете го това. Щом един грех стане явен, Бог го прощава. Но щом е скрит, събуждаш се пада. Щом един смъртен грех го криеш, пише писанието, който крие престъплението си, няма да успее. Няма да успее и ние. Освен това, лъжата може да не е смъртен грех. Примерно, излъжиш някой комшия тук, както бе, нещо го преметнеш, там го излъжиш. Обаче, Святия Дух говори и те изобличава и те каже, ти си крадец, ти си прелюбодец, ти си извършил това, това, това. И ти казва, това не е вярно, това не се прощава. Защо? Защото правиш Бога лъжец. Това не се прощава. Когато попиташ някой Божието име, ако си спомняте, когато Каяфа закле Господ Исус Христос, заклевата ми в Бога, жива го. Ти ли си Христос? Аз съм. Исус каза, в живия Бог те заклевам. И затова, когато ми извикаха там Божия църква, да ме пита там за един здравко, и се събрали 5 души пастири, аз им казах, сега ще ми закълна Божието име, да видим кога говори истина. А, не ни кълни, нямаш право да ни кълнеш. Добре, няма да ви кълна, ще кажа, ще ви попитам Божието име. И който от вас излъжи, ще умре. Който ще да е, брат Павел, брат Енчев и другите, който от вас излъжи. Нема, ние не знаеме, като не знаете. И това е лъжа, че не знаете. Затова има такива моменти и затова ви казвам некои, айде да се молиме да видим какво ще каже Господ. И Бог каже нещо и човека прави обратното.
И Самара му е сигурен. Защо искаш да знаеш? Сега Анита иска да знае, нали? Той е Здравко. Каква е причината? И Господ се каже, причината е това и това. Че той, примерно, върши такива дела, или гледа порнография, или мастурбира, или блудства, или нещо. И той ще каже, не е верно. И като каже, не е верно, Здравко ще си замине. Защото ще направи Бога лъжец. Бог няма да допусне никакво човече да прави Бога лъжец. Няма да го допусне. Никога. И ние сме свидетели, ето Мара е тук, е там, застанаха. Мара била магиосница. Маро, верно ли е? Не верно. Верно ли е? Верно. И она умре. Другата умре. Божието име ви питам. Затова е много страшно. Не дейте си игра с огън. А смъртни грехове могат да станат и лъжата, нали, това ви казвам за лъжата, могат да станат и за кражбата. Кражбата не е смъртен грех. Казва, ако откраднеш 1 вол, трябва да върнеш 5 вола, ако те хванат. Обаче, пророк Захария казва, какво виждаш? Свитък да хвърчи. Какъв е този свитък? Проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще поведе него, камъните му и дърветата. И сега тия наводнения, дето стават, и дето много пищат, хванете едно семейство, там, братя, журналисти, и ги закълнете и кажете, има ли крадени неща в този дом? И ще видите, че половината работа са крадени. И това крадено носи проклятие. И затова ние говорим, особено на братата, ромите. Не пипай, бе, не кради, не носи, това ти носи проклятие. Аз съм кръстен, Святия Дух, нямам проблем. И ето е там от Пирдоп. Пастир. А от другата страна на свитъка, кое? Какво пишеш от другата страна на свитъка? От другата страна на писъка, на свитъка пише, това е проклятието, което ще влезе в онзи, който се кълне лъжливо в Божието име. Лъжливо в Божието име. Ето, заклех се. Димчо е свидетел. Една мила сестра, кръстена Святия Дух, много родена, от крайните, Борисовите там, много държат, всичко спазват, не общуват с неверващи хора. Викате я пред съда, дайте една Библия, донасят Библията, сложи ръката си. Слагали. Това така ли е? Така е. Отрезах ми кръка. Това е така. А вика, не беше така. А защо закъл? За защита брат си. Да защита брат си. Ако не беше се заклела, и нема и целение, молиме се, нема. Накрая тя си призна. Не може да се кълнеме. Това е Стария завет. Стария, ама и новия също. Сега в България не ги карат съдите. И после тя пита съдят, защо само за мене донесе Библия? Защото аз знаех, че ти си вярваща. И мислех, че ти ще кажеш истината. Ние съдим и съдиите понекога, ама какво направят, като изгледат 5 души лъжат свидетел? И лъжат, и оне седата се чуди какво да прави. Ако говорят истината, истината ще излезе наяве. И така, може да бъдем кръстени и да се събудим в ада. Аз ви казвам, пред Бога ви говоря, Господ ми откри двама много големи 50-ни пастири, Господ ми откри, че са отишли в ада, защото са били предатели. Един е бил доброволни отряд, другия в държавна сигурност. Писаха дописки, ми каза там, нали, ангела, дописки, недонесени. И тия дописки натежаха на визните, осъдени са, осъдени са. Говорят езици, понекои от тях и тълкуват. И каква полза от това? Какво се е случило? Меч то звънти и кимвал то дрънка. Дарбата оставя. Каквото и да стане с един човек, колко и да е грешен, дарбата му остава. Нещо друго искам да ви казва това, когато се моли Господи, кой има право да се моли, да полага ръце за изцеление на болни и да помазва. Всеки, който е ръководен от Святия Дух и някога е бил ръководен от Святия Дух. Разбирате ли? Някога той е бил ръководен от Святия Дух, но е отпаднал, отдръпнал се, но той му остава това служение. То му остава на него и той може да помаже и да... Защото църквата е решила, че може да помага само свещеник, или само пастир, или само еди кой си.
Ето, нито съм пастир, нито съм, защото се обажда, пастир Велев, не съм пастир. Отец Велев, никакъв отец, бе, аз не съм ти отец, не съм ти баща. Тия титли нищо не струват. Но на мене ми се каза първия човек, иди, Герман, помажи я, болна от рак, умира, ще бъде изцерен. Отидох, помазах. В името на Отца, Сина и Святия Дух, те помазвам, бъде изцерен. И тя стана и оздравя. И веднага ме извика в Държавна сигурност, кой ти е дал право да миросваш? Да миросваш. Кой ти е дал право? Бог. Какъв Бог, бе? Бог ми каза да я миросваш. Еми, беха я миросвали и пастири, и не знам кой, неколко души там я миросвали, нема и царе. На мен и каза, иди я помажи и тя оздраве. Помазах и тя оздраве. Защо? Защото на когото Господ иска, на него нарежда и той си подбира служител. И ако утре ми каже, не полагай ръце, нема да полагам. Слез от амвона, слизам. Но докато той казва, говори, говоря. И всички, които ми се изпречиха, вика, сега ще го свалим от амвона, си заминаха. Повечето от тях си заминаха. И това го казвам не, че съм некой, никой не съм. Никой не съм, от тия, които се изпечиха, той се опита, он не се опита, всички слизат. Всички слизат. Защото Бог всемогъщи казва на един нищожен, защо ме избрал мене, казва той Франциск от Азис. Защото не намери по-недостоен човек от мене и понеже аз съм най-малкият, най-недостойният, вика ти. И като каже Господ ти, айде съпротивлявайте, за да видим кой ще стане. Нищо не е да стане. Защото Господ поема отговорността. Дори да се греши, дарбата остава, така ли? Дори да се греши, дарбата си остава. Затова, когато некой се ожени за някоя жена и подари нещо, или накит, или каквото и да е, Бог забранява, ако се раздели с нея, да не и взима подаръци. Да не и връща, да не си иска подаръците. Развел се това, което й е дал, да й остане. И той, тия неща си остават, дарбите си остават, но дарбите не спасяват. Братът, ами аз мисля, че те тогава се заблуждават, защото мислят, казват, аз имам дарба. Аз говорим... Ама какво като имаш дарба? И продължава да си греши. Вместо да се поправи, той продължава да върви в течението. И тогава, той твърди, ето аз... Ама, вися, дарбата задължава. Дарбата те задължава, но тя не те избавя от греха. Святия Дух те изобличава. Той ти казва, не пипай това, това е чуждо. Ма ти има свободна воля, ми си го славаш в джоба. И после работите се запритат и не върват. Дарбата не ни спасява, защото ще дойдат при Исус и ще кажат, говорихме на езици, тълкувахме, пророкувахме, извършихме велики дела, изцерихме болни, развърза се, освободихме безнуеми. Идете си от мен, не ви познавам. Защо не ги познавам? Какво са направили? Дали знаете какво пише Божието? Вие, които вършихте беззакония, ето го беззаконието. И викам, ние закона сме го заковали на кръста. Закона не е закован на кръста. От закона се освобождаваме чрез Святия Дух. Ние се освобождаваме сега. Оние, които са свободни, не се интересуват от един или друг грех, не се интересуват от кражбите, не се интересуват. Имат страх от Бога. Дали, аз съм излизал да свидетелствам пред съда. Два пъти са ме викали там за... в работата, за някои работи. Ама кажи това, няма да кажа. Защо? Защото пише в Стария Завет. Ама... Шамара ще ми дойде, нищо е стар завет. Можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Можеш да се обзаложиш. И аз съм ми казвал този случай с моя Чичо. Чичо ми Димитър го убиват. И обвиняват един невинен човек, който в момента е влезнал в там кръшмата. 16 души свидетели излизат пред съда. Платени лъжесвидетели. И всичките тия 16 души казват, Никола,
Димитров уби Димитър Велев. И съдята осъждат Никола на 15 години затвор. И първата година, докато той е в затвора, умира убиеца. Втората година умира първия лъжесвидетел. Третата година умира втория лъжесвидетел. На 15-та година остава един лъжесвидетел, който е жив. И Никола ми го е казвал на мене, плаче, нали, и казва, не съм убил Чичо ти, знам, баща ми ми е казал, ти не си го убил. Той ми е казал кой го убил и той, който го убил, е умрел още първата година. И отивам, вика, при тоя последния и му казвам, нали ти много добре знаеш, първо, че аз не носа нож, второ, че влезнах, когато вече беха го намушкали, нали, Димитър. Нали знае, че аз не съм убил Димитър Велев. Той вика, ти го уби и той умре. Нема да остане ненаказан. Като го четем това, аз гледам живота какво става. И като излезе един да лъжи свидетелство и после му вика, какво толкова съм направил? Ами направил си, нали, Стария Завет? Стария Завет. Ето тая сестра Димчо е свидетел. Отиваме, едно и също заболяване. Краката им почернели се. Мъжа и, нали, той не вярва, той е православен. Вярваш ли Бога? Вярвам. Вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария? Вярвам. Вярваш ли, че умрел за греховете? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че може да си? Па да, как? Той е Бог. Той, как да не може да ми изцели? Помолих ми се, Бог ми цели кръка. Помолих се ми за жена му, отрезах и кръка. Защо? Лъжи свидетел. Това е. Така че, но аз знам, че реагират хората, даже дома, като се събирахме от 20 души дама. Викам, добре, за кого ви са греховете на бабите и дедите ви? За кого ви са? Защо? Защото сте издигнали в облаците вашите деди и вашите баби. Нали, моят дядо е светец. Моята баба е светица. Ама дали е такава? Дали е такава? Как така ще казва отричам? Ето аз ми казвам за себе си. Моя дядо, единия дядо, е убил един турчин. Казвал съм. И аз катастрофирах при Долни Богров на Горско летото. Там катастрофира сестра ми. Пътуваме двамата и се завъртяхме там с колата и ако идваше отгоре, отгоре Богров някой тир, щеше да ни помете. Добре, че нямаше и се спрехме. И тогава отивам при Вуйчо ми и казвам, бе, имам и нещо взимане, давам там в тоя долу. О, дедо Николчо. Дедо Никола е отрепал там един турчин. И кръвта на турчина вика за отмъщение. Кво трябва да кажа? Обичам и почитам моя дядо, той е бил свещеник там в Долни Богров, но се отричам от това убийство. Отричам се от греха му. Отричам се от делата. Моите братовчеди, няколко братовчеди, о, то турчин си го е търсил. Как се отричам? Умреха. Моите братовчеди, по-млади от мене, си заминах. Защото не иска да се отричат. Откъде накъде ще се отричам? И аз го виждам, аз ми го казвам, за да знаете какво става. Другия ми дядо го считахме за... На него съм кръстил, Петър. Той е бил офицер. Командвал е батарея 13-та година, Балканската война. И всички го величаеме, нали? Братовчедите там, роднини, близки, обичаме го, загинал е на фронта, герои, като герои и така нататък. Долу Камарци на паметника е написан отгоре на първо место. Петър Георгиев Мечкаров, бащата на майка ми. Обаче той е бил артилерист. И Господ ми показва, че той е командвал артилерия и казвал огън. И тия снаряди са летели там и са одрени, и други градове са разрушавали и са убивали хора. И аз виждам едно от огромно множество мъже, жени, деца и казвам, отричам се от греховете на дядо ми. Обичам го, почитам го, не съм го видял, нали? 13-та година убит, това е дядо ми. Но се отричам от греховете му. Другите ми братовчеди викат, откъде бе той герой, как се отричаш от греховете? Какви ги говориш, бе? Разболяха се и си замина.
Разбрахте ли ме? Какво трябва да правим? Почитам ги, дедите ми, почитам ги, нали, дядо Никола и дядо Петър, почитам ги, били са родители, на моите родители са били родители, почитам ги, уважавам ги, но отричам се от грехове. Не ги одобрявам. Това е Стария Завет, Езекил. Ако се отрече сина от греховете на баща си, на отците си, не само на баща, на отците си, няма да отговаря. Ако не се отрече, ще отговаря. Ще отговаря. Това е положение. Знам, срещат ме по рейсовете там от Бачо Киро. Какви глупости говориш? Откъде на къде? Това е Стария Завет. Къде се отричам аз от греховете на баба ми и дядо ми? Всичко е свършено. Добре, ама не е свършено. Точно тая сестра, която ме срещнава в автобуса и ми говори тия думи, след около една година влезна в психиатрията. Не е свършено. Не е свършено. Затова трябва да скъсаме, затова казва, да предпочитеме. Даже е преведено, а това не е верно, да пред самата дума, нали, говорили сме за тази дума, да намрази баща си и майка си. Който не намрази баща си и майка си, не е достоен за мен. А думата е, който не пренебрегне баща си и майка си, не е достоен за мен. А пренебрегне е съвсем друго значение. Но преводачите са казали намрази. Вие съгласните се, че така ли говори Господ? Да мразиме бащите си, да мразиме родителите, да ги мразиме. Да ги мразиме, защото сме повярвани. Ма не може да ги мразиме, защото тогава Бог излиза, че е в противоречие. Петата заповед казва, почитай баща си и майка си, да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Ем да го почитаме, пак да го мразим. Не да го мразим. Който не пренебрегне баща си или майка си заради мене, заради Господ, защото ще дойдат изпитания и баща ти ще каже, нема да вярваш в Бога, откажи се от Христос. И ако ти кажа, заради баща ми ще го слушам, ще се откажа, не е достоен за Христос. А другия ще каже, много те обичам, тате, много те обичам, майко, но от Христос няма да се откажа. Има такива случаи, има една унгарска принцеса, светица, не си знам, не си спомням името й, нейния баща е бил крал. Обаче атеист и е казал, отричи се от Христос, няма да се отрича. Майка я моли, отричи се, няма да се, много ви обичам, много ви обичам. И баща я е заповедал да я посечат. И тя е умряла като мъченица. И сега, като казвам това пример на някой, еми тя е умряла от инат. И вие ли мислите, че е умряла от инат? Устояла е до край. Остояла е до край. И Господ Исус иска така да устояваме и ние. Когато ни изпитват, нали, дойдеме, ще дойде това време. Ето идва. Той идва. Виждате какво става в Ирак. 21 християнин са ги разстрегали оня ден. В Египет. Моля? Египет, не Ирак. Египет? Египет? Ама в Египет, в Либия, тоя днеска и два от баптистите, един брат ми донесе Библия, ако некои има нужда от Библии да се обади. И той казва в Нигерия, той в Нигерия, в Египет, в Ирак, каза ми няколко примера такива. Взривени са цели църкви, са избити християните. Какво е това? Еми, идва язви и наказание. Защо става така? Защото ще бъдем изпитани. Ели се предаваш, ели ставаш мусулманин, обрезваш се, ставаш мусулманин, отричаш се от Христос и живееш. Няма да се отрича от Христос. Умираш. Умираш, това е. Идват изпитания. Ще бъдем изпитани. Нема да... И сега по въпроса и за грабването. Като почнат тия неща да идват, Бог ще ни грабне и ние нема да бъдем изпитани. Нема да стане. Исус казва, всяка жертва със сол ще се осоли.
Всяка жертва ще бъде изпитана. Всички ще бъдете изпитани. Не може да не дойдат съблазни. Не може да не дойдат. Ще дойдат. Но горко на уния, чрез които съблазните дохождат. И ето идва един човек, който е кръстен Святия Дух, новороден и носи съблазни. И кога стане с него? По-добре да му вържат воденичен камък и да го хвърлят долу. А това е още по-големо наказание, защото той е вкусил от Бога, вкусил от добрата реч Божия, от силата Божия, вкусил е, знае, нали, аз знам, че има Бог, знам, че има сила, знам, че има изцеление и да застана сега и да почна да говоря против Бога. Още по-големо наказание. Още по-големо. За тях, казва апостол Петър, е по-добре за такива, които са отстъпили, да не беха познали пътя на истината, да не беха повярвали, по-малко наказание щеха да има. Отколкото след като са познали истината, след като са познали пътя да го похулят. Да го похулят. И ние знаем, че има такива, които са го похулили, които са отстъпили. Винаги е имало и ще си има. И затова треперете, казва апостол Павел, и не съгрешавайте. Нищо, че сте кръстени святи, нищо, че сте новородени. Треперете и не съгрешавайте. А за да не съгрешаваме, трябва да вървим в обществото на християните. Това общество, което е християнско, то не ни изкушава, не ни съблазнява. Като отидеш в света там, ще ти изкушават. Ще ти предлагат пари, ще ти предлагат слава, ще ти предлагат разврат. Ще ти предлагат и трябва да вземеш отношение. Ето сега Кръстю, много поздрави имате от Кръстю, е напуснал Германия, защото децата почват да учат и в първи клас в Германия децата ще учат, ще имат предмет по сексология. Първи клас детето в 7 години ще го учат на секс. И той вика, напускам. Напускам. Там получава двойно по-голема заплата, може би, но бягам да спасявам децата. Ама то ще дойде и тука. И какво ще правите тогава? Частни учители. По-добре да е, да не стане, нали, доктор или учител или нещо друго. И сега, извинявайте, трябва да ви прочита тук, понеже така започнахме, времето върви, ще се молиме, да се молиме за Здравко. Понеже стана дума за тая, нали, клетва, Хипократова клетва, тук ми изпратиха Откровение 9 глава е записано: имаха над себе си цар, ангела на бездната, който по еврейки се нарича Авадона, на гръцки Аполон. Аполион. Аполон. И всички лекари и заболекари се кълнат в името на Аполон. Ето е клетва. В името на Аполон, лечител, в името на Хигия, в името Панацея и в името на всички богове и богини, които вземам за свидетели, поемам върху себе си тази клетва. Всички богини и богове на гръцката митология. Никакви богове, това са лъжи. Никакви богове, това са лъжливи богове. И всеки лекар в България, всеки заболекар се е клел. Се е клел на тия богове и на този Аполон. Ангела, царя на бездната, Аполон. Сега, има нещо друго, че е имало такъв лечител Аполон, който претендира, че е бил нещо като Исус Христос, и даже материалистите твърдат, че Аполон, ако е имал толкова последователи, както Христос е имал такива последователи като апостолите, той щел да бъде по-голям от Христос. Това го говорят и ги слушам по телевизия. Ама какви последователи, като неговите ученици, знаят, че той е фалшив и няма да умрат за него. И аз ги питах моя партиен секретар,
Викам, имало е време. Вика, винаги имало време којато за некој вош се умирали. Например, за Ленин, вика, се умирали хора. На времето заради Ленин, заради Сталин. За Сталину, за родину, нали, руснаците умират. Те на фронта умират. И аз го питам, ти сега съгласен ли си да умреш за Ленин? Е, не съм съгласен. Като минат 100 години, па никой нема да е съгласен. А са минали 2000 години от смъртта и възкресението на Исус, днес има много хора, които са готови да умрат за Христос. И ето ти умират там в Египет, в Нигерия, в Ирак, в Сирия, нали, и убиха някои. И какво трябва да направят нашите братя, лекари и заболекари? Отричам се от Аполон, царя на бездната. Отричам се от Хигия, богиня някаква. Панацея, коя е тази панацея? Някаква богиня. И от всички други богове и богини. Отричам се, защото не са богове. Защото са бесове. Те са бесове, зад които апостол Павел казва, идола е нищо, но зад идола се крие бяс. Зад идола. И когато се принася жертва на този идол, нищо не е. Идола не е нищо. Нищо не е. Нема идол, нема Бог. Той не е Бог. Но зад той е идол. И сега Аполон има тук до това. До банята. Да. И хората ходят там, пият вода и му пускат стотинки да ги изцери. И ще ги изцерили, да, там стотинки, левчета във водата пускат. Та да Аполон да ги изцери. Как ще ви изцери началника на бездната? Началника на бесовете ще ви изцери. И вижте надолу какво пише тая. На учителя, който ме е учил да лекувам, ще гледам като на баща, ще му помагам да живее и ще му давам каквото и да е нужно. И ще гледам децата му като свои братя. Ако те поискат да изучат нашето изкуство, аз ще ги обуча без пари и без никакви задължения и бъдеще. Така ли ги обучавате лекарите? Без пари. Ще ги уча на принципите на медицината, ще им давам обширни обяснения, ще им развивам доктрината като на свои деца, както на тях, така и на учениците си, които са записани при мен и са положили клетва. Аз ще препоръчвам на болните подходящ режим според познанията си и ще ги защищавам от всички вредни неща. Никога и никому няма да препоръчвам употреба на отрови и ще отказвам да давам на когото и да било подобно нещо. Когато влизам в някоя къща, това ще бъде само за да лекувам някой болен. Като се предпазвам от всякакви болни, всякаква болна неправда и най-вече от всякакви сладолюбия към жените и мъжете, били те свободни или роби. Всичко, каквото видя или чуя при изпълнение на своята професия или извън нея и което не бива да се разправя, аз ще го пазя в тайна и ще го смятам за нещо свещено. Втора лъжа. Верно ли е това? Всичко, което лекарката или лекара чуе за тебе, го вкарва в компютъра и го знае цялата медицинска общност. Пази ли го в тайна? Това е подсъдно. Е, какво пази в тайна? Какво пази в тайна? Ще запазя живота си чист и свещен, както и моето изкуство. Да не говорим какво става по болниците. Ако изпълня тази клетва, без да я нарушавам, дано живея дълго време, за да преуспея в изкуството и да стана прочут во веки веков. Во веки веков. Като пазя тази клетва и не престъпвам нищо от нея. Ако пък сторя обратното, нека ме сполети ранна смърт и вечна забрава. Братя, лекари и лекарки. Всички, които нарушавате тази клетва, ми очаква ранна смърт и вечна забрава. Клели сте се. Щом сте се клели, трябва да изпълните. И затова Исус каза, не се кълнете. Не се кълнете, защото тая клетва те върза. И сега като питам некои лекар, нали стане дума, некои лекар боли. Клел ли се? Клел съм се.
Отрече се. Как се отрече? Аз съм се заклял. Еми, тогава умираш. Отрекаш. Тогава умираш. Заклевам се, че по силите на знанието си ще върна всичко, в което ще върша всичко, в което се кълна. И аз съм свидетел на тия лекари, десетина души от болницата за професионално заболяване, че излъгаха, написаха на моята епикриза. Аз съм свидетел, в съдния ден всичките лекари застават на съд. Здрав и трудоспособен. Аз не можех да хора, да хода. От там отивам в районната поликлиника в Младост и казвам, не съм закусил, може да ми вземете кръв и урина. Взимат ми кръв и урина, едва вземаха кръв, тя се съсирва в проветката. И тя се фана за главата, та лаборантката. И след това дойде доктор Филипова и казва, кой е Петър Велев, аз съм. Веднага трябва да влезем в болница. Изследванията са ужасни. А тия 10 души лекари са подписали, главен лекар, началник на болница, не знам какъв, лекуваш лекар. Само един отказва да подпише, той си удържа на клетвата. Вика, тая епикриза аз няма да я подпиша. Няма да я подпиша, защото ръцете ми беха като тесто, той ми натисна тук този пръст, това с ноката и ме заведе пред един доктор. И то си стои така, те беха като кебабчета това пръст. И то си стои смачкано, и така си стои. Вика, е, здрав и трудоспособен. И верно, Господ ми помогна, възстанови ме, но тия лекари са се клели и клетвите са върху главите. И затова казваме го това, не защото мразиме лекарите, не защото ми искаме злото и заболекари, но трябва да се отречат от тия клетки. Защото са се вързали. Те са се вързали. Заклевам се в Аполон, началника на бездната. Всъщност трябва да се отрече от тялата клетва. Еми трябва да се отрече. Вие сега, от тия неща, които е писано, че трябва да се грижи за болните и така на да пазе в тайна всичко. Какво пазиш, нищо не пазиш. Веднага го внасяш в компютъра. Това такива си тези изследвания, това ти е заболяване, отдолу това заболяване. И не само това. Ами мен иска да ми изкарат луд, ненормален. Отивам при кардиолога, защото истина чувствах болки в сърцето. То се мъчи, тази сирена кръсва и дан. И Бог ме е запазил. Той надолу радиото, то почна да гърми и седна на масата на бюрото си, гледаме, смее си и вики, абе ти момче не си вред, бе. Ти трябва да търсиш помощ от психиатри, от невролози. Викам, добре, пиши ми тук, че съм здрав и трудоспособен. И той ми писа. Отивам при невролога. Той ме чука по колената там с едно чукче, дали реагират. След това ми каза, следи ми пръста, каза ми така с пръста да му следа пръста, на така, на така, нали, гледа ми очите къде. Сигурно има нещо психично болните, гледа в една точка. Легни върху масата, легнах върху масата, чука ми отново под колената тук, обръща ми колената, връща ми това глезените налево, надесно. И след това отиде в другата стая, провери дали има хора. Видя, че няма никой. Това беше точно на обед 12 часа. Сестрата беше изчезнала, беше отишла и той беше останал. Дойде при мене и на охота ми казва. Напускай работа, ако искаш да си спасиш душата. Отровен си. Той е лекар, ще отиде в небето. Ама он е предният, дето вика болен си от шизофрения, не знам къде ще се намери. И тия други дето са писали, пак здрав и трудоспособен. Аз съм един, който за себе си знам. Ама знаете ли колко българи така са ги оправили здрав и трудоспособен? Един го изкарват някакви естензии има в банка за такива, които имат помешва дископатия. И го дават го по телевизията. Той едва ходи, е така ходи. А
И тия журналистите го вика, какво става? Ми идвам от Естенди. И какво? Еми писаха, вика, ето тук пише, прочетете ми епикризата. И епикризата пише. Болният еди, кой си, е изцерен 85%. 85% е изцерен, а той е така, едва ходи. И тая пита журналистите, какво е това 85%? Абе, какво 85 бе? Сега съм по-зле, отколкото влезнах. Дърпат ги там на някакви машини, ги разтегнат. Защо трябва да пише 80? Защото така му е наредила партията. Хората трябва да бъдат здрави и трудоспособни и да работят, и да изкарват блага. Докато могат. Докато могат. Затова не е лесно. Всички се борят да следват на медицината. Хубаво, следвайте медицина. Ама лекувайте хората, вършите това, което трябва. И внимавайте. Какво правите? Затова, Панчо, и ти се речи от тая... Може ли да ми го дадеш това лище? Еми ти нямаш ли си я дома тая? Аз знам, че всеки заболекар и лекар си я има так. Нямам. Нямаш? Не. Изобщо даже ня и помня. Те са мучени, той е повкарал. Заклех се. Добре, сега ще се молиме. Имаше нужда да си поговорим за тия работи, както и за... Нали, трябва ли да бъдем кръстени святи? Ми трябва, ако не трябва, няма да го каже Господ. Трябва ли да бъдем новородени? Ми трябва, ако не трябва, Исус няма да го каже на никой. Не може да влезеш в Небесното царство, ако не си роден отгоре. И тук никакви обряди, церемонии, нали, нямаме нищо против тия братя, нали, православни, които разчитат на това ще прави, това, бай се поклона, се пали свещи, това ще прави, това ще прави. Ако не се роди отново, не може да влезе в Библия. Не става, защото роденото от плът е плът и ще пожене тление. Ще пожене тление, може да се смирява, може да прави какво се иска, ако не се роди отново. Как се ражда отново? Като изповяда пред Бога всеки грех, откакто се помни и се моли Бог да му прости греха. Този грех, този, всичко каквото знам, каквото мога и това, което мисля, че не е грех. Прости ми, Господи, освободи ме от наследствена обремененост. Съгрешавал съм, сега срещам хора, викам и аз не си спомням да съм съгрешил. Нати един мирен договор и прочети и виж дали те нема тука. Защото мен ме има и всички ни има. И Господ иска да го признаеме. И тогава Той ни дава увереност, че са ни простени греховете по най-различни начини, както на Него удобно. Посещавани с сила отгоре, изпълвани с сила. И ние, които сме били до вчера, се считали за нищози, са смачкани, унижени от греха, засрамени пред Бога, изведнъж скачаме и викаме, жив си Господи. Господ е жив. И почва да те ръководи Святия Дух. Вятъра, духа, но не знаеш откъде идва. Сега учените казват, че ветровете на земята идвали от Слънцето. От протуберансите те влияят на въздуха и почват да духа на една или на друга страна. Дали е така, не знам. Дали от Слънцето идва вятър. Брат Петре, би ли прочел Йоан 5 глава, 24 стих? Йоан 5 глава... Той има и в първо Коринтяни, но... Да, ще го прочетеме всичко. Йоан 5 глава, 23 стих. Иоанн 5:23. 24. Да всички да почитат сина, както почитат отца. Който не почита сина, той не почита сина. Който го е пратил. Това е 20. Който не почита сина, не почита сина. А да не. Да не е друг стих. Същия. Не, не същия, ма...
Ай, 22. 24. Истина, истина ви казвам. Който слуша Словото ми и вярва в Онова, който ме е пратил, има живот вечен и на съд не дохожда, а е преминал от смърт към живот. Така, който слуша Словото ми и вярва в Онзи, който ме е пратил. Ама трябва да вярва и не само в Онзи, който го е пратил, а и в самия Него Исус Христос. Как ще слуша Словото на Исус, ако не вярваш в Него? Можеш ли да слушаш? Те не искат да слушат хората, които не вярват, нека не мислят и това са глупости. Те не имат... Словото нема в тех почва. Сега, това е един стих и ние не можем да вземем от това. Той е много хубав стих. Който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не е дохожда, но е преминало смърт в живот. Обаче не може само на това да разчитаме, защото има много неща, които Господ говори и предупреждава. Не съдете, за да не бъдете осъдени. Вярваш, вярваш, вярваш в Бог Отец, вярваш в Оня, който го... Обаче масово съдаш другите, ще бъдеш осъден. С която мерка мериш, такава ще ти се отмери. Осъждаш невинни. Господ те казал. Нали? Господ мрази ония, които осъждат невинни. А също и такива, които оправдават виновни. Защото е Бог, защото е справедлив. Но он е, който слуша Словото му и го пази, какво ще стане с него? Ми той, точно това ще се случи с него. Това Слово ще покълне в него, ще порасне, ще изкласи и ще роди новородение, ще... роди кръщение със Святия Дух. А друг стих пък казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И сега следващият казва, а който не повярва, ще бъде осъден. И сега да си представим така, че един вярва в Бога, слуша Словото на Исус, обаче не е повярвал, че Исус е Син Божий. Какво ще стане? Ще бъде осъден. Има друг стих, който пък ще те осъди, ако ти не повярваш, че Исус е Син Божий. Вярваш, че има Бог, това, което вярват мюсулманите, което вярват юдеите. Те вярват, че има Бог. Те вярват, че Мойсей е пророк, велик пророк на Бога и там на него са дадени заповеди. Обаче, не вярват в Исус. Не искат да вярват. Противат се. И сега има такива учители, които въпреки всичко, всички евреи ще бъдат спасени. Всички евреи ще бъдат спасени. Еми Юда Искариотски е еврей. Вие вярвате ли, че той ще бъде спасен? Който повярва и се кръсти. А това вярване... Сега ние не можем да кажем, взимаме само тая. Който вярва? Примерно, вярва, че има Бог. Вярва, че Исус е Син Божий. Вярва и ходи на врачка и бая и се занимава с магиосничества и с други неща и казва, а тук пише, който вярва, ще бъде спасен. И затова пък Исус е дал тоя пример, е даден пример Иван с Никодим, ако не се родиш отгоре, няма да влезеш. Не можеш да влезеш. Защото само Оня, който се е родил от вода и дух, от водно кръщение и от Святия Дух, той влиза. Той влиза, който се е родил от вода и дух. И затова говориме, молете се за прошка на греховете, молете се, не ги подценявайте. И не чакайте, нали, както Мишо на зети, на сестра ми зети, 5 минути преди смъртта се покая. 5 минути. Ще чакай ти 5 минути. Сега се покая, бе, човек. Абе, сега да се покая, ама трябва да спра да пуша, да спра да пия, да спра да... Ами... Те не могат да разберат тия хора, че е много по-добре да не пушиш, много по-добре да не взимаш наркотици, много ми е по-добре, че да не се напивам, много ми е по-добре. Те си мислят, че като павкат цигарите, взимат на... И това е щастие. И това е щастие. А като си освободен
и си радостен, и Господ те докосва, си много по. Така че не отхвърляме този стих, нали? 24-ти, който вярва, оногова, който ме е пратил. Но кой вярва? Кой вярва в него? Он е, който е попаднал в неговото слово в сърцето му и той го е приел. Брат Петре, може да го почнеш да го четеш от 22 до 23 надолу, да се спане цялата истина. Защото Отец не съди никого, но целият съд предаде на Сина. Та всички да почитат Сина, както почитат Отца. Който не почита Сина, той не почита и Отца. Който го е пратил. И сега, кои хора почитат Отца, па не почитат Сина? Евреите и мюсюлманите. Евреите и мюсюлманите почитат Отца, но не почитат Сина. А тук казва, че който не почита Сина, лъже, че почита Отца. Той не почита Отца. Защото който обича родителя, ще обича и родения от него. Приятелите на баща ми, аз ги виждах как ме обичат като техен син. Като ме видях, ми се радваха. Неговите приятели. Почитаха баща ми, почитаха ме и мен. И когато бех в най-големо отеснение, неговите приятели ми казах какво да правя, къде да отида, нали, в смисъл такъв, какво да се храна, някои ми предложиха и аз ги послушах и ми помогнаха някои от тях. Така че не може да почитаме Бога и да мразиме неговия син. Не може, ако го почитаме Бога, той Бог пък ни обича за това, че ние почитаме сина му. Нали, аз съм ви казвал, това хората не го вярват, вярват, не вярват. Това съм видял, това казвам. Намерих се пред тронната зала. И там, пред една тъга, Исус ме посочи и казва, той има много хубави картини. И аз казвам, какви картини имам, Господи? Аз нямам картини. А после оказа, че имам картини, че имам Исус Христос, Гециманската градина, на село, нали, на един такъв толкова голема. И отдолу се чу шум, крясък. И от тронната зала излезна глас, който каза, когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между вас и нас се прекъсва. Когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката се прекъсва. И тогава той, който беше на средата, тронната зала, но Исус стоеше прав. Другите беха на тронове. Той стана отзад, зад дъгата, не го виждам. Само виждам ръката му. И написана дъгата отгоре с ръката си. Понеже ти си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнахте и ще ти помагам. Това съм видял, това казвам. Не може да си го видял. Еми, може, не може, аз го казвам тук пред Бога. Не може, не може, ама какво означава това? Затова си приел приятелството на Исус и си станал приятел на Исус, Исус ще те, Бог от те се обича. Защото си станал приятел на сина му. И когато аз бех, имах приятел в Долно Камарци, отидах да го потърся в Долно Камарци и баща му вика, Стояне, един твой приятел е дошъл, бе. И се зарадва, толкова ми се зарадва, че аз съм приятел на сина му и че ние сме приятели. Това и в живота е така. И ако ние приемеме Исус за нас, приемеме Неговото приятелство, а Той ни предлага Неговото приятелство, да му бъдеме Негови приятели, да бъдеме Негови свидетели. Това иска от нас, да кажем, Исус е Син Божий, Той умрал за греховете ти, да бъдеме Негови свидетели. Бог Отец ни обича. И аз съм сигурен, че Бог Отец ме обича. Такъв грешник, недостоен, какъвто и ще да съм, но обича ми и казва, че ще ми помага. И ми помага.
И ми помага и тия, които са правили опити да ме ликвидират с автомобилни катастрофи, с отрови, с метил, с изотопи. Те много добре знаят какво са ми хранили. Обаче виждат, че нищо не става. Защо? Защото Бог ми помага. Бог ми помага. Сега, той е решил да ми помага. Али забранете му да не ми помага. И се обажда там той. Директора на дирекция по вероисповедание. Кой те разреши на теб да проповядваш, бе? Бог. Какъв Бог, бе? Еми, Бог ми да разреши. Забранявам ти да проповядваш. До месец септември, от тогава минаха 3 години сигурно. И след това ще спреш и ще млъкнеш, няма да проповядваш. Викам, ще проповядвам. Ти знаеш ли кой се обажда? Викам, не знам кой, но предполагам, че някой комунист. Викам, или я ти. И той викаш, и дам аз на тебе един комунист. Обажда се директора по вероисповеданията. Забранявам ти да правя. Не можеш да ми забраниш, бе. Но как ще ми забраниш, бе? Бог е казал да проповядвам. Че видиш, и видях. След един месец му излезна досието, че е агент на държавна. Сигурно си го смениха. Смениха го, Иван Желев. Това е положение. Това е. Друг. Идваш и мя, спираш, млъкваш. Нема да млъкна. Защо? Защото ако Бог каже, млъквам. Ако Бог каже, ще млъкна. Но иначе нема да млъкна. Ама това ще направим. Нищо нема да направим. Ще те пратам в затвора. Майор Румен Николов. 7 години в затвор. Няма да млъкна и в затвора. Къде щеш ме пращай? Само след няколко месеца излезна в Стандарт 2 листа. Майор Румен Николов е осъден на 5 години затвор. Забрани ли ви, майоре? Не ми забрани. Сега той брат Иван идва тук, той е от неговото село. Вика, осъден е, ама там си кара годините в... Там си живее на село и му се отчитат, нали? Не става. Защо? Ми, защото Бог го казва. А утре Бог може да каже, млъквай, слизам да му, слизам. Слизам. Петре, ти ви разказвам малко повече за Никодим. За кой? За Никодим. Разговор между Исус. Еми, Никодим е Израилев учител. И Бог му казва, че трябва да се роди отново. И той какво му каза? Може ли стар човек да влезе в утробата на майка си и да се роди отново? Никодим е... Ти си Израил учител и това ли не знаеш? Така, как може човек, бидейки стар, да се роди? Не може втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди. Исус отговори, истина, истина ти казвам. Ако някой се народи от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не дейте се чуди, задето ви казах, вие трябва да се родите свише. Вятърът духа, дето иска и гласа му чуваш, но не знаеш откъде иде, на къде отива. Тъй бива с всеки роден от духа. Никодим му отговори и рече, как може да бъде това? Исус му отговори и рече, ти си учител Израил. Та това, това ли не знаеш? Истина, истина ти казвам. Вие, ние говорим за това, що знаем. И свидетелстваме за това, що сме видели. А нашето свидетелство вие не приемате. Ако за земни работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако бих ви говорил за небесни? Никой не е възлязал на небето, освен слезе от небето син човечески, който пребъдва на небето. И както Моисей издигна змията в пустинята, тъй трябва да се издигне син човечески, всеки, който вярва в него, да не погине, но да има живот вечен. Защото Бог толкова се обикна света, че даде своя единороден син, та всякой, който вярва в него, да не погине, а да има живот вечен.
защото Бог не проводи Сина Си на света, за да съди света, за да бъде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него не бива съден, а който не вярва е вече осъден, задето не е повярвал в името на Единородния Син Божий. Осъждението пак е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрака, нежели светлината, понеже делата им бяха лоши. Защото всякой, който прави зло, мрази светлината, не отива към светлината, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. А той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. След това дойде Исус с учениците си в земята юдейски, там живееше и тях и кръщаваше. А Йоан тъй също кръщаваше в Емон, близо до Салим, защото там имаше много води и отиваха да се кръщаваха, защото Йоан още не беше хвърлен в тъмница. Тогава между Йоановите ученици и някой юдей възникна препирня за очищението. И дойдоха при Йоанна и му рекоха: «Оне, който беше с тебе от Свети Йордан, на когото ти свидетелствува, ето той кръщава и всички отиват при него». Йоан отговори и рече: «Не може човек да приеме нещо, ако му не бъде дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох: не съм аз Христос, но съм пратен пред него. Който има невеста, младоженице, и приятелят на младоженица, който стои и го слуша, радва се твърде много на гласа на младоженица. Тая ми радост, прочие, се изпълни. Той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Който иде отгоре, той е над всички, а който от земята, земен е, и като земен говори. Който иде от небето, той е над всички. И каквото е той видял и чул на небето и свидетелства, никой не приема свидетелство. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истин. Защото той, който Бог е пратил, говори Божиите слова, понеже Бог го е и Бог не с мярка му дава духа. Отец люби Сина и всичко е дал в ръцете му. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който пък не вярва в Сина, не ще види живот, а гневът Божий пребъдва върху него. И пак тук като че ли има противоречие. Бог не иска да погине нито една душа. Бог обича. Обаче тук казва: който не вярва, който не вярва, Божия гняв пребъдва върху него. Това е положението. И ние трябва да говорим истината. Защото на нас много ни харесва този стих. Бог не съди света, никого не съди. Бог иска всички да спе. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине нито един. И това много ни харесва. Ама тук, като стигнем накрая, който не вярва, Божия гняв остава върху него, гледаме да го прескочим. За гнева гледаме да го прескочим. И затова трябва да проповядваме двете страни на Бога. Божията любов и огън пояждаш. И едното и друго. А не само едното и друго. Само любовта. Само любовта. Само любовта. Да, любовта е тая, която Божията любов е тая, която ни спасява и която прати своя син тук да страда, да загине. Толкова голема любов, че даде сина си, единородния си син, за да не умре онзи, който повярва в него. Но като повярва, трябва да стане ново творение. Трябва да се роди отново. И сега, тук пак, като че ли някой ще каже, има противоречие. Никой не е възлезал на небето. Никой. Нали? Защото до възкресението има някои, които са възлезли. Кои са тия? Енох, пророк Илия, беше грабнат, а може да има и други, които са били грабнати. Къде са другите? Те са в лоното на Аврама, където също се намира в
не знам къде се намира, предполага се, че се намира в земята некъде и там си почиват. И когато Исус възкръсна, мнозина от тях освободи ги и те сега се намират горе в небето и аз вярвам, че майката на Исус е на небето, че апостолите са на небето и че вече не отиват в ада и не отиват в затвора и в тъмницата, а отиват директно при Бога. И ония, които се удостоят, и съм свидетел на хора, пак казвам това, не че защищавам една или друга доктрина, сестра Костадинка Панова, служителка в Методистката църква, почина, видяха, отлетя в небето в бели дрехи. Димитър Мишев от Конгрешанската църква отлетя в небето с бели дрехи. Георги Тодоров от 50-ната църква отлетя в небето и за него ми се каза, посрещен беше с арфи. Беше посрещен като мъченик. И вярвам, че Господ спасява от всяка църква и деноминация, но тези хора са, вярвам, че са били новородени. Вярвам, че са били новородени. И какво пречи да стигнем до това новораждане? Да се кръстим във вода, да се молиме Господ да ни очисти от всеки грех чрез Неговата кръв, да се молиме и да изповядаме откакто сме молили, от малко деца, а откакто се помним, от мънички дечица, каквото сме съгрешили. Това ми прости, това ми прости, това ми прости и Святия Дух идва и ти нашепва това, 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 това. И после идва едно изпълнение със сила, изпълвате Божието присъствие и ние го чувстваме и това, което брат Иван каза, не искам философии, искам силата на Святия Дух да ни изпълва и да ни посещава. Защото философиите може да умуваме много, но ако нямаме това помазание, няма полза. Ще бъдем само едни кречетала, дето вика. За себе си казвам, че много пъти съм бил воден, е така, от Духа, без да знам къде отивам. И Святия Дух ме води. Срещат ме на улицата, две жени се смеят. Какво смеете? Ами питам сестра Валя, къде мога да те намеря? И тя казва, ето го, идва срещу тебе. Какво става? Да отидем при една болна от рак. Отидохме, молихме се, болната оздравя. Намирам се в Скопие. Трябва да намеря един човек, Христо Власев. Но там, по време на земетресението, всичко е изравнено. Не мога да го намеря. Отивам над реката, над Бардара, на моста и казвам, Господи, къде да го намеря? И той иде срещу мене по тротоара. Кой ги прави тия неща? Отивам в Израел. Взимам едно писмо. Цел ден брат Петко и Райна и другия брат, покойния брат Христо, обиколиха града. Не могат да намеря тая. Викам, дайте ми намеря писмото. Отивам едни жени в една ливада, там си говорят две жени, отивам при тях. Извинявайте, случайно да говорите български? Да, случайно говориме български. Случайно да знаете улица Пикус? Случайно знаеме тая Пикус, улица Пикус, защото на нея живееме. Кого търсите? Ами, я да ви да купиш. Антония Михелин? Еми, аз съм Антония Михелин. Случайно аз съм. Случайно ли? Нема случайно. Нема нищо случайно. И такива работи са ми се случвали на много места. Случайно. Случайно отивам в Белград и беше къде? На хотел. Хотел Топлице. Хотел Топлице се казва. Влезам вътре. Един човек си отваря там раницата, извади кашкавал, почна да ядеш, викам добър ден, той вика добър ден. Иначе щеше да ми каже на сърбски там. Викам, а ти не си българин? Българин съм. Откъде си? От София. А да не би да си вярваш, защото аз съм християнин. Абе, вика, вярваш съм. Къде ходиш на църква? На Бачо Киров. И аз ходя там, ама теб не съм те виждал.
Отдавна я напуснах църква. Защо бе? Ме пълно е с предатели. Къде ме заведе? Кой ме заведе в тая стая? Аз ли го намерих това? Господ ни съм е. После го виждах, че почна да идва. Викам, я не се плаши от предатели. Я не се плаши. Не бой се. И така Господ, аз съм го усещал, нали? Отивам там, където трябва. Или пак ми кажа, тук нема да ходиш, тук нема да се молиш. И започва това ръководство. Нали, по един или по друг начин. Благодаря на Бога. Давал ми видение, откровения за много работи, изпълнени са са. Как да го махна и да го отреча? Как да го махна? И да кажа не може. И сега, тровиха ме, какво ли не правиха, и ето ме стоя на вона. Защо? Защото Господ е казал. Защото Той е Бог на Вселената. И за Него, Той може да събори едно правителство и като каже, Той ще седи тук и ще проповядва и толкова. Защото Той е Бог. И аз на Него разчитам. И не ме интересува, Той е казал, Он е казал. Сега говори ли там, какво каза с нощи вона? Еретик, Петър Велев, еретик. Въобще не ме интересува мнението на хората. Какъв еретик съм? Какво казаха на апостол Павел? Той е Павел напълни вселената с тая ерес, назорейска ерес. Еми, апостол Павел каза, че е еретик. Старая се, дай Боже Господи ми даде сили, старая се, доколкото ми е дал знание и разбиране, да проповядвам чистото. И едната страна, и другата. Не само легнете, не бойте се, вие сте кръстени Святия Дух и може да прави какво си искате. Не може да правим какво си искате. Треперете и не съгрешавайте. Който устои до край, той ще бъде спасен. Той ще бъде спасен. Който вярва в Бога и в онзи, който го е пратил, на съд не дохожда, но трябва да устои до край. Ако не устои до край, 5 минути преди смъртта си каже, отричам се от Христос, да минава, да гива. Добре, брат Христос си заболе го ръката. Брат Викторе, не само който, а който слуша, като слуша, аз не ма се грешава. Мисълта ми е друга. Пише, който лека да го разбирам, не е напълно. Весно вородение няма спасение. Това ми е ясно за сега, не знам, че не бърхвам, мисля, че така. Обаче, може ли човек да е новороден, па да не е кръсен със Светия Дух за служба? Може. Това е, благодаря. Спокоен си. Макар, че Господ ще му предложи на всеки един човек служба. Ама всеки може да вземе, защото аз в понеже да видите тук като говорени, обикновено аз много пъти, не много пъти, поне няколко пъти съм изповедал, че ми се дават неща за мене и не се изпълнява. И почват вътре борба в мен. И тук сте молили цялата църква за мене. И сега виждам, че тая моя прабаба от четвърта рода, дето била врачка, боячка, оттам е имала някакви духове и са ме атакували, за да ми събарят вяра. Аз съм се отричал и пак се отричам от това нещо, но ето да го изповявам, че не играете в мислите си, понеже идват такива неща за мен и не се изпълнява. Това ще стане, аз сега това не се изпълнява и аз дойде ми писти и викам, Господи, това да търса Твоя глас, Ти да ми говориш нещо като проклетие. Ето това нещо, Господ, да ми прости. После ми дойде друг глас, че не е проклятие да търсиш Божия глас, а е благословение. Така че каквото съм се грешил пред Бога с тия мисли богохулни, да ми прости. Брат Христо, я го кажи пак, може да бъдеш новороден, а не спасенник, как беше я? Слушай, но брат Ефер го говори, понеже той го говори, но не винаги ушите ми се отворили, говори за себе си. Новорождението, Господ говори... Е различно от кръщението в Святия Дух. А, така. Това е за спасение. Няма да ви... Новорождението е за спасение, а кръщението е за служение. Запомнете го един път за винаги. Може да имаш 100 дарби и да отидеш в Ада. И може да отидеш в Ада заедно с езиците, заедно с пророчество, заедно с изцелителни дарби, защото си вършил беззаконие. И сега ти каза за Коринтяните 12-та глава. Първо, 12-та, да.
Кое? 12 глава. 12 глава. Първо Коринтин, ако ми се лъжа. Мога ли да кажа, че се отрича на тялото клесно? Може. Хипократ. Че другим не слушам да го изпълнявам, не е ползвам. Не само го слушам, ама изслушам и като... Еми ми сега, дай да ги прочетем и тия глави, защото са важни и се молим, че времето лети. А за духовните дарби не искам, братя, да не знаете, защото знаете, че когато бяхте езичници, вие се влачехте при немите идоли, като да ви водеха. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатема на Исус. И никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Духа Святаго. Има различни дарби, а духът е един и същ. Тук ще се спра едно по едно. При нас идват хора, дойдоха от Плевенли, къде от Монтана и казват, всички сме кръстени със Святия Дух. И аз ги питам един по един. Всичко това е записано, брат Петко, който е в ЮАР, го е записал. И аз го питам. Повтори след мен, кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грех. Не може. Не може да нарече Исус Господ. Другия не може, третия не може, четвъртия не може да нарече Исус Господ, а твърди, че е кръстен Святия Дух. И накрая признаха, че нито един не е кръстен Святия Дух. Че те са болни и са дошли и са представили за християни да се молим и за изцерени. Разбирате ли какво се получава? Ако те бяха кръстени Святия Дух, няма начин да не може да каже, нали, ето, преди три дена, моя съсед там, изпаднал е в депресия и аз му казвам, кажи, София има много превозни средства, но аз предпочитам да пътувам с моя личен автомобил. Казвам го идеално. Кажи, планината има много дървета, но тук там има по некое дърво, което дава добър плод. Казва го отлично. Сега повтори, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Кръвта ме и за пецна и не може. Защо? Защото не е новороден. Не вярваш, християнин. Не е новороден, не е кръстен. Макар че тия хора, не знам, пробайте такива хора, да където идва при него, накарай да повтори. Не може да повтори. Защо? Защото освен че Святия Дух никой не може да нарече Исус Господ. И Святия Дух е в тия хора, които са новородени. И те го казват. И те го казват. Нали идват с амбиции и с претенции. Като му кажа да повтори това изречение, и запецва и неща и не може. И защо? И викам, усещаш ли разлика? Усещаме. Усещам. Некой ти пречи да наречеш Исус Господ. Кой ти пречи? Дявола. Дявола. Предсказвателен дух. Или някакъв друг фалшив дух. Има различни дарби, а духа е един и същ. Има различни служби, ала Господ е един и същ. Има и различни действия, ала Бог е един и същ. Има различни служби, има различни дарби, има различни действия. Запомнете го това. Не може само една дарба и другото не струва. Има служби, има и действия. И всеки му се дава да се прояви у него духът за обща полза. Защото на един, едному се дава чрез духа слово на мъдрост. Да говори с мъдрост. Други му слово на знание, чрез същия дух. Тук искам да ви кажа със знание. Сега, срещам се с някой човек и след това идват при мен човеци, които ми дават информация за този човек. Те са му приятели, роднини и аз получавам знание. По този начин знам, че този човек е ходил на гледачка, на врачка, нали, имал е други неща. Тия знания идват при мене без да ги търся. Те си идват при мене. Сега много хора там ми се обърват по телефон. Абе ти, професор, си гледа тази книга, откъде толкова работи си написал в големите заблуди. Всичко, което съм написал в големите заблуди, идваше като по поръчка. Трябваше да напиша нещо за отровите с пестицидите, цианидите. И аз от брат Христо, той ми даде една книга за какво беше
Каза ми се, вземи... На руски химия. Химия. Вземи учебник по химия. И аз взимам учебник по химия, но си отивам на село и баща ми беше абониран за лов и риболов. Отварам лов и риболов, пестицидите избиват дивите животни. Цяла статия вътре. Цианити. Това там е записано и аз го пиша, го и казвам. Некои казват, че всички журналисти ги е било страх. Ето ги двама журналисти, които не ги е било страх. И тия журналисти пишат, ще стане ли Старозагорското поле пустиня? Ще стане ли полето на Пазарджик пустиня? Пишат, хората алармират, но няма кой да ги чуе. Няма кой да ги чуе. Говоря им и като пример. Така е също и за други неща, които съм написал. Отварям книгата и там пише за това и това е едно, което мен ме вълнува. И така върват едно сито. Сега за това отклонение виждам страшна съпротива и ще се откажа от това отклонение. Защото вчера видях една книга «Отклонението». Преди мене някой писал за отклонението. Обаче сега си мисля, има толкова неща в интернет. Каквото те вълнува, та Дейвид Уилкинсън, та който и да е, штракнеш там и четеш, и като искаш да се научиш, ти се научиш. Но понеже ми е казано, напиши книга за владиците, и аз започнах да пиша за тия владици, и първият, за който написах, беше Кирил, за който сънувах, че ще бъде ликвидиран, и го ликвидирах. И тая той се удави, сам се удави. Не се е удавил сам. Съдния ден ще се види кой го удави. Кой го удави или кой е свършил тая работа. Напиши го, за да го има. Ама не те ли е страх? Ама кво да ме е страх? Ма тия дето са убили митрополит Кирил, може да дойдат да те убият. И кво като ме убият? Отивам при Бога. Отивам при Бога, какво ще стане? Ама нема да ме убият, защото Бог е казал да напиша книга за митрополит. Ключовете на смъртта и ева са ръцете на Господ Исус Христос. Така, и така. И ти се дава знание, без да го търсиш. То си идва при тебе. Вълнувате някой въпрос, оп, той е въпрос, го намирам. Еди къде си. Пред мен излиза, едно сте друго. Или ще дойде някой да ми каже или да ме запита за тия неща. Или идва директно отгоре. Директно отгоре, аз съм ви казвал за... за мъдростта как идва, като питаме там Владимиров и казва Исус Христос не е съществувал. Аз бето извинявам на тази жена тук от известно време, ни е добре на сърцето. Ами излизай веднага да се молим. Излизай веднага. И така, времето мина, брат Викторе, събота, последната събота ще се имаме въпроси и отговори. За да не мине сега време. Казва и сега какви проблеми. Да се занимавали това отличество да се прави. Айде повтори сега ти след мен. Кръвта на Господ Исус Христос на отличество от всеки грех, от Негови храни, аз съм и царена. Немаш проблем. Доколко няма не те спирали сърцето. Това ли там е проблем? Да, Сашка ли си или си Александра? Александра. Господи, молим те за нашата сестра Александра. Има напрежение в областта на сърцето. Някакво нападение идва от някъде. Ние не знаем. Нейния баща е болен, тежко болен. И народа казва, болен ли си бил или болен си гледал. Ние те молим за сестра Александра, Господи, сили дай! Освободи сърцето, болести душе, в името на Господ Исус Христос и за това да му освободи сърцето на Александра. Напусни сърцето и напусни тялото им. Освободи и отиви там, където Бог е определил място. Не сте
се връща и не уврежда и друга душа. Болестен дух, дух на смърт, заповядваме ти да се махаш от Александра, да се махаш и от баща й. Отивай там, където Бог ни определил място и не се връщай. Господи, помилвай я, слава Тебе. Благодарим ти, Господи, че я докосваш, развържи я, освободи я и цели я, за да стане мир в душата и здраве на костите й, здраве на тялото й. Помилвай я, Господи, слава да бъде името ти. Твоите ръце я оставяме. Поклон на святото ти име. Амин. Първо е един черен орел е кътно. А след това, като продължи молитвата, един бял върстолет ти издига. Молитва да е преса, аз усети с полудани. А ти усети с полет. И това е. Никаква старовенски стаята там. Старовенски стаята по насъл. Това, че усетя на един посерапо на стаята, един кръстов кръжи се едно таван. Това ми е стълно. А черния орел може ли да те счита на някакъв вид на пътя? Не мога, но пътя не да. Той е стоп си ти. Да държиш дома. Ставаме и да държиш къща. Сега видим един голям кръв, като тръбен кръв. Голям. Висок. Как ще го говориш? Ами кръвта е за проблемите с баща ти, нали? Така ще бъде. Сега, тук има една дрешка за... Даниела, ще помолим за нея. Има и... Няколко бележки ще ги прочета. Ще ги помажем. Всяка последна събота може да задавате въпроси, но да не изпадне в препирни разправи, защото тая работа няма полза. Румен, молете се за сина ми. Бог да премахне от него стреса и страха на Румен. Намира се в диспансеризирана болница Иван Рилски. Милост за Румен. Се молим и за Здравко от Бутонец, който също има психични отклонения. За съвършено покаяние на моето семейство, съпруг, дъщери и внуци и на целия ми род. Амин. Алилуя, обичам те, Исусе, сестра в Господа. Не само със сляп ще живее човека и със всяко слово, което излиза от Божите уста. Амин. Добре. И аз ви предлагам един списък, само ще го прочета, няма да се молим по-отделно. Адриан, знаете, за него намира се в Брюксел. Адриан твърди, че щом се появи някой лекар, се влошава състоянието. Майката се чуди какво да прави. Щом се появи лекар, влошава се състоянието. Щом се отдръпне от това, подобрява. Даниела за изцеление да се върне на работа. Жана, 45 година, рак от Ахелой. Брат Йордан след операция. Йордан, бащата на Цветелина за изцеление на краката. Йордан, бащата на Ивана или Ирана за спасение, пак изцеление на краката. Йордан да получи наследството си от майка си. Той е кръгъл си рак. За Николай за Цецка витамини. За Николай, бащата на Кристина, Емилия и мъж на Теменушка. За Николай, съпруг на Галина, освобождение от
цигари, алкохол, за Николай на сестра Лиляна и за Николай на покойната Нина. Да се молиме и за брат Никола в Чехия, за съпруга, синове, снахи, внуци, Господ да бъде с тях. За Стайко, за изцеление на крака му, трябваше и да го кажа. Да се молиме за изцеление на крака ти. Да, да. Да, съгласен си. Да. Димитър, освобождение. И баща му Атанас от алкохол. Освобождение, има някакви атаки, Димитър. Димитър от Ботонец също за освобождение. Димитър, ето го долу, за пълно освобождение и целение и на ушите му. За Стефания предстои операция, за сестра Здравка от Божурище, за Нора за съвършено освобождаване, за Петя Вяра и целение, Кристина освобождение, Васил и Розалия, за Неджибе внуци и правнуци, Красимир 25 годишен от шизофрения, Атанас от Ямбол освобождаване от цигарите, Рачко тумор в главата от Париж, Ангел е сина му и майка му да бъдат изцелени, Иван болки в краката, Васил в очите, Йосиф в Израел за пълно изцеление, Славчо от Шумен болен от лепхимия, Мария 9 годишна, говорихме за млечните зъби трябва да бъдат махнати, за да може да излезнат другите нормално. И за Штилияна има операция на главата. Амин. Господ да се смили на тия люди и на тия дрехи, които са тук на това место. И за Васильство Бомбия, за операция, ще му слагат дрехи. Да, Васил, за очите се. Да. Се моли. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност да заставаме пред Теб, Отче Святи и Праведни, погледи на нас и на тези хора, които предложихме милостиво, помилвай ги, спаси ги, изцери ги, освободи ги от проклятия, освободи ги от сатана, от нападения, от болести, от страдания, от всякакви нечестиви болести духове. Молиме Ти за тези дрехи, които са представени тук на това място. Господи, освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата им и цари ги, Господи. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Действай със силата на изцелението в Исусовото име. Изцерявай, действай, Душе Святи, слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Те за всички Твои люди. Молиме Те, Господи, за Стоян. Молиме Те за сестра Татяна и за синовете. Помилвай ги, благослови ги, мир и радост да настане в Твоя дом. Господи, смили се за тях. Господи, милост, милост, Господи, за Твоите чада по целия свят. Милост за нашите брати в Египет. Милост за нашите брати в Ирак, в Сирия, в Нигерия, в Русия, в Донбас, там гинат хора, в Украина и Русия. Разуми управниците да се събудят, да се свистят, за да не се мъчат цяла вечност за убитите поради техните капризи. Моля Те, Господи, да настане мир в Европа, мир в София, мир в България, мир в Израел, мир в Йерусалим, мир, Господи, на Твоя народ, мир по църквите, мир по домовете на християните. Господи, молиме Те да бъдат съсипани делата на дявола, който се мъква по домовете и настройва един срещу друг, мъж срещу жена, жена срещу мъж, снаха срещу свекърва, свекърва срещу снаха, дъщеря срещу майка, майка срещу дъщеря. Господи, помилвай ги, молиме Те, Господи, да настане мир. Ето сега Православната църква се прощават едни други, това е чудесен обичай, да искат прошка един от друг,
Но дай Боже да не бъде формално, но да бъде от сърце. Амин. И ето ние прощаваме на всички човеци, които са съгрешавали против нас, които са ни хулили, които са писали доноси против нас. От сърце им прощаваме. Амин. И те молим и ти да им простиш, Господи, слава Тебе, които са ни онеправдавали, които са ни ограбвали, прощаваме им и те молим и ти да им простиш. Слава да бъде на името Ти, халилуя! Халилуя! Господи, дай всеки християнин, който е повярвал и е вкусил от добрата реч Божия, от Словото Божие, да вкуси от новорождението, да вкуси от кръщението, да вкуси от силата на Божия Дух. Изпълвай народа ни с Твоя Свят Дух, защото си ни обещал, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Амин. Алилуя, слава Тебе! Излей Духа си на това малко събрание, излей Духа си над България. Амин. Излей Духа си на църквите в България, Господи, да се напълна църквите и да се покая народа ни, за да дойдат освежителни времена от небето. Господи, помилвай ни, молиме Те, разпусни ни със Твоя мир. Молиме Те за мир и радост в домовете на Твоите чада. Молиме Те, благослови и помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът на същи, дай го нам днес и прости ни дълговите наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков. Амин. Стефания, какво стана? Оперираха? Не са събрали пари още. Не са събрали пари. Колко пари трябва? 1000 лева изкарат. 1000 лева за операция? Не, добре, ще трябва да помогнем, кой какво може. Каква беше операцията? Излезли се и сика тия мазерците на 15-та година карат и са се израстват си. Мазерците? Мазерците, много рано. Има проблем. Дето е с тумор, един едномоторен самолет лети. Радко, едномоторен самолет. Трябва повече молитви за Радко. Сега, приемете ги с вяра дрехите. Усетих помазание върху тия дрехи. Приемете ги с вяра. Когато казах за проща, молите за проща. Да. Вярвай го, че е помазано, сестро. Помазание, усетих помазание. Нали ние се молиме? Да, вярно усетих, че моля. Има помазание. Добра Петър, да се помни. Снимете на чертина. Господи, ще видиш. Той е болен, не го каша. Господи, ще видиш. Слава Тебе. Снимете на чертина. Amém. Amém.
името на Използвай случая, сега е времето. И Библията съм приготвила и мирен. Молете се, брат. Говорим от тебе. Как се казва? Михаил. Помазвам. А? Весела. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. За благословение и съвете ни за вечно и много благо да бъдете. Да бъдете с Твоето обикновено добър род. Към себе си, да ги помилва, да ги цари и да ги спаси. Амин. Амин. Брат Петре, молете се за нас. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух, за благословение и царение на вечния Бог. Когато каза, за прошката се молиш. Да, ти искаш ли? Да. Дори такова едно изречение. На които проста ще бъдат простени. Които благословят, ще бъдат благословени. Точка. Това чувам, брат, и го казвам. Не. Ние трябва да простим. Ние прощаваме. А той, на кого ще прости, това си е. А, това има за преди. Това ние трябва да го кажем. Защото ако ние не прощаваме, и до нас няма да мислим. Защото аз си мислех, освен за близки, си мислех за комуши и там, дето ми приеха магари и това. Да и към, прощавам, Господи. Прощавам и се освобождавам. Само... Брат Петър.